Чек. Студио Матрак, изгладнелите. Ейо. Скитайки по улици на държавата забравена, виждам хора клети, скитници без цел поставена. Минало не помнят, нито бъдеще изграждат. Закони след закони с цели хората да смачат. Какво се случва тука? Викам сам на себе си, опитвам да помогна, но силите отнемат ми. Няма как да стане, няма да го допусна. 3, 2, 1 и гледай как ще избухна. С сили магически вадя мечове лирически, достоинствата езически, нарязвам ги психически. Не спазваме етнически норми на морала. Що ме политика, мачкаме я като хала, но вината си е наша, миналото си не помним. Тогава да попитам, що за бъдеще ще гоним. Не помним никой брат, нито помним синовете. Затова в Европа боси и недраги сновеме, че ни бяха те и кръв една проляха, за да имаме над главите си свещен народна стряха. Куководи се изсмяха и от амнезата се възползват. Парченце по парченце слабите места разголват. Спиваме и спираме да се съпротивляваме, понеже сме добри в капана, доброволно падаме, поддани на мъчения, които ни съживяват. А хора като мене миналото ви навяват, отразяват с дни спомени отдавна замъглени, оставени във всеки в опитите за личени. Неизтръгнати цветя, градина пълна с плевел, изкореняване започва като по времето на Тервел. Народе, чуй ме, моля те, не искам да те губя, разбери и по-добре очите отвори. Без теб съм нищо знам, казал съм го пъти доста. Нека съживи се най-грандиозната симбиоза. Нека сме едно, нека бъдеме велики, не да се продаваме за жълтите стотинки. Ценности поставени отдавна са забравени. Къде са всички? От светлината са избавени. Не, казах нека бъде светлина, нека народа се живи се, нека бъде доброта. По тежести юдейски изпитания библейски, от изчадия сатанински с видения злодейски. Силни сме, знаем го, нека го използваме. Потенциала на възможностите, повярвай ми, огромен е. Победата е наша, няма грам съмнение. Свободата на народа е грандиозно приключение.